лекар не запърта. Кай ви ради. Ту сте, Пафи? И аз съм лекарнаре. Никой не подценил и пунце късна пръжкан свечко. Скупи сама варе супер, ампак, но бен от най не нареди по тем какшнега пистенга корака, тако да на тъй точки би попросила, че се лохко послъвива. Къде ва, Штуки? Хай бират от мене. Мире съм си карто да си сама ми излагал. Най-би се и, че най-би било мнойно. Ти мислиш да буш насудиш, Чука, и поправля прот мен? Пусто не! Нека не бом пусто, пусто те бом, ко бом я сходу. Теле е дело на несреча, бъде сдале преисквал тедне, че не цло месеца. Я, ампак яс нимам над с тем, се съм ти рекол. Я могоче маш, па тега не веш. По тем се буш могу пазачи тукварят с тем, кдо и како Борис водо фирма. Я не бирам. Да би Кристиан заслутал да му купля моя. Това па, че ще змирек доминира то да би бил ти министър. Не вем ка не направя. Нямам се едно идея. Окей, че би ти и Ксения скупе жалувала за Таню. Лей, Сузана, върями да не е пришла к теб, че би мила какшно друго избирал. Ти си рец, мислиш да си хочам на глава, на копа два отрока, за котера е пол требаше скърбет. Да те нисам веч видел ближини Монике и моих отрок. Ето ясно! Ти си ми па да се зло трудаш да се я не би спец речала с Кристиана. Ти си бламен от Змирилшеч. Чес, приближно пол лета се нама во придружила една пунчка, алфа ен фантек. Читна ти ни ясно, ки би бил ти, че не би бло мене. Гнил би у кашни чузи зарад мамине смрти. Најмен кармата за нерди ти е. Да докторија Белка пријао те на здравнишко зборницо заради маломарност. И данес е скоро заради твоје напаке умру. Ма не, то не може. Па кај не можно, драгица? Дај, сам пет вън, кер зде не венка не става сплох нардим. Упам сам да се нике нардира. Закај? Капе на робе?